Варо е на две дъски. Да. Ми в залата гледам и Анна Качинска-Нолев. във Варна. Агнешка Ципен-Нолев. Да, няма проблем. Утре вече се върнем. Ще пробвам на лаптопа, ако има оферта. Алехандро Наваро-Нолев. Добре, Наваро ще по четирите две начи му ги признава. Петър Мартинов. Павло Стрицова Форборц. Лучиан Богонел Форборц. Чуй си с Катя, ако искаш. Задай, тя сега не знае с кой говори. Много добър